Аз искам да погледнем в бъдещето със следващия програмен период, който предстои за цяла България, но конкретно за община Стара Загора. Един от големите проблеми, не само при нас, но и за България, са отпадъците. Ние сме получили зелена светлина и ще кандидатстваме първо, казвам ги по не по реда, по който няма някаква градация, за оползотворяване на строителните отпадъци, тъй като са проблем на Стара Загора. Всички старозагорци, които извършват ремонти, в момента имат затруднения. Затруднения имат и фирмите, които работят на територията на община Стара Загора. Кандидатстваме, надяваме се да ни приемат проекта за оползотворяване на тези отпадъци и за тяхната преработка. Вече имаме и напредък в тази посока. Ще кандидатстваме за оползотворяване на хранителните отпадъци на територията на депото на Ракитница. Мислим да изградим съоръжение, което да разгражда тези отпадъци. Ще кандидатстваме и за сепарираща инсталация, тъй като в момента ползваме услугите на частна фирма, с кандидатстването и имането на такава собственост община Стара Загора ще намали данъците, които в момента плащат гражданите. И най-важното, което е, тъй като вече знаете, че се пълни клетката, която имаме на депото на Ракитница, имаме място за втора клетка, но тя ще струва много, много средства за община Стара Загора и за гражданите, и възползвайки се от този програмен период, имаме възможност да кандидатстваме за модерна технология, с която да преработваме отпадъците и да ги преобразуваме, както ги правят в съвременните държави, да бъде наистина нещо, което да се хареса на всички нас. Благодаря. Благодаря на господин Николов. Само искам да допълня. Закупуването на електрически автобуси също ще има свой ефект върху околната среда в града, защото на практика те няма да бъдат вече старите автобуси с Евро 6, които така или иначе, колкото и да са високо като екологичен стандарт, и те замърсяват. Докато електрическите автобуси няма да замърсяват въобще околната среда. Отделно тази програма за подмяната на съоръженията на твърдо гориво, които ползват хората. И разбира се, отделно от това работим и по темата за отпадъците. Както каза господин Николов, в момента имаме сепарираща инсталация, която е частна. Просто защото в предния програмен период ние нямахме възможност да кандидатстваме Стара Загора да изгради общинска такава. За това са нужни няколко милиона безвъзмездна помощ, които трябва да влязат, за да бъде изградена. Сега вече се включваме в този програмен период. Ще изградим общинска сепарираща инсталация, така че да може да организираме по-добре нещата. Така или иначе една частна фирма винаги търси някаква печалба. И ние ще гледаме по този начин да спестим от парите, които даваме на общината за този процес в обработката на отпадъците. Биоразградимите отпадъци, както каза господин Николов, трябва да бъде направено съоръжение на самото депо, което имаме в момента, за да може там да се разграждат. По този начин отново да намалим количеството на депониран отпадък. И разбира се, крайната фаза е да се изгради инсталация, която да... То не се казва изгаряне точно, а разпадане, защото технологията е такава за разпадане на отпадъка, при която остава много малко вече количество, което трябва да отива на депо. Така че това е стратегията за управление на отпадъците, която имаме и ще изпълняваме. Благодарение на екипа, който работи последните няколко месеца, ние сме заявили всичко това и то е включено индикативно в самата програма. И трябва да си направим работни проекти от тук нататък, за да може, то остават може би 2 години и половина до края на мандата, то тези проекти по всяка вероятност ще се изпълняват вече и през следващия мандат, който и да бъде кмет тогава. Така че ние ще подготвим всичко и ще го оставим с осигурено финансиране, за да може и след нас да има перспектива за развитие на този процес. Тъй като предстои обществена поръчка за избор на
фирма, която да почиства града и ще имаме сериозни изисквания относно измиването на целия град и на улиците. Видяли сме го как е в чужбина, искаме и при нас да го въведем. Не само лятно време, но и през цялата година да бъдат основно и по-често измивани улиците на града и да се вижда от гражданите, защото явно начина, по който в момента се прави, не е достатъчен и има някакви обструкции от страна на гражданите и недоволства по тази тема. Така че обръщаме сериозно внимание за това, тъй като от измиването на улиците също зависи чистотата на фините прахови частици във въздуха.